Абонирайте се за канала на Катамарана, така ни помагате. А с камбанката, вие определяте какво ще гледате. Така... Не знам, сега ще видим след доста дълъг трансфер. Пристигнахме в болницата. Ето малко кажи от нея. Взеха документите и сега ще ни посещаваме. Не ме оставиха да снимам. За около 5 минути ме вкараха в кабинет, взеха ми, измериха тегло, височина и взеха индекс на телесна маса. А това е стаята. Общо взето, изглежда като на картинката. Това да видят на туалетната. Баня. Здравейте група, вече сме извън болницата, в хотела. Болницата нямаше много мегдан да се снима. Това е хотела, хотелската стая, само да видим какво ще видите, да. Тук реално трябва да изчакаме 3 дни, за да минем последния преглед и съответно да се прибираме към България. Сега, как изглеждат нещата от гледна точка на рани? Фактически след операцията това, което имаш, е ето това. Няколко дупки от самата операция, лепени, няколко са шеф и тук бе имаше дренаж. Общо взето с това се изчерпва. Се изчерпват следите от операцията. Няма болка. Имаше тежест от медицинския газ, който се впръсква, за да се вкарва в организма, за да разделя органите. Той излиза в рамките на ден-два. Горе-долу това е. Нямаме много снимки от болницата и видео. Първо не можеше да се снима много. Така че повече ще бъде разказ с снимки. Здравейте група, излезнахме от хотела. Малко да се разходиме. Какво всъщност има при хотела? Има един мол, който е пред разпадане, с доста закрити магазини. И днеска ще изследваме към онези сгради какво се случва. Всъщност този мол, сега тук имаме определен спор с Мария, дали този мол е празен, защото има криза. Така тук не спират много-много на пешеходците. Всъщност това, че си пешеходец на пешеходна пътека, не има никакво значение и си е лично твой проблем. Да, даже един бус искам да излез. Да, не знам, тук е въпрос, кой искам да ме блъсне, такси или бус. Добре, преживяхме. Да, обаче първо ще идаме до аптеката, поради което ще спреш камерата. Не, ще спре камерата, като стигна до аптеката. Добре. Така, ако случайно се чудите, вече го казахме, това почти бие като на Валю и Моро нови епизоди. Само ми леко сака слънчето. Нали помните? Стигнаха до неизбежната за всеки турист ситуация да си забравиш касетофона във влак. Да, е сега като не трябва пресичаме и няма стоя. Естествено. Така. Просто кръщам се. Ако на всеки други езици аптека може да ви звучи познато, тука не ви звучи познато. Има куценца пред аптецката. Така, ще се включим. Добре, Валя и Моро пак се включват. Валя не иска да ходи до хотела да остави лекарствата. И сега ще направим следния тур. Има някакви магазинчета, ето там.
Хей, че ходим да се разходим, тук се вижда Starbucks. След което ще минем през този бивш мол и ще завършим в едно заведенице, в което ще хапнем бульон, а това ни е хотела. Това е хотела, в който ни настаняват фактически след, след операцията. Както вече си говорихме предишните пъти, 3 дена болница, 3-4 дена хотел, зависи кой как се чувства. И общо взето после на самолет. Горе-долу това е пътя. И така. Да, виж сега, ако ще бяхме качели си вземем стикчето, ще ни хваща и двамата, сега ще ме хваща само мене. Не, добре. Аз не страдам много. Е, глас. Ще се чува само моя меден глас. Ма не за горски. Не. Фей. Сега, както казахме, си играем да пресичаме. Това с пресичането е някакъв много интересен акт. Дет се казва почти сексуален, защото така мога ти го сложат. Като ударат с 50 км в час, извинявай. Добре, а може ли да изчакаме някакъв не да се извърхулят? Не, те няма свършат, 86 милиона са е вас. Я сега ми кажи честно, колко пъти ти минава през ума? Аха, аз съм участник в движението и права си имам и задължения си имам, дай да взема да проверя какви са точно. Вървиш си, вървиш си, идва време да пресечеш. Най-лесно ще стане работата, ако има пешеходна пътека и все пак да не вземеш да се засилиш и без да се отглеждаш, просто да се метнеш на пътното платно. Не, не, давай, пешеходец съм, пресичам, няма такова нещо. Пак трябва да съобразиш скоростта на приближаващите пътни превозни средства. Когато е сигурно, че ще намалят или ще спрат, тогава си ти. Изчакваш да светне зелено, ако има светофар. И тогава се оглеждаш внимателно и в двете посоки. Винаги се оглеждаш и никога не си гледаш телефона. Спокойно, този, който ти пише, може и да почака малко. Че ти знаеш и следваш правилата за движение, не ти е гаранция, че и останалите на пътя ги знаят и се съобразяват с тях. Винаги едно на ум, ама винаги. Затова ти трябва концентрация. А и отличен опит. Не пресичай с ръце в джобовете. Гарантирам ти. Да се свърхули врач. Така, нищо не спирам лепто, че някой има, има питанки. Може би. Може би, не на тая, на следващата кола. Минахме живи, живи, живи. Живи, здрави. Така, благодаря, пич. Ужас. И... Аз изживявам, всеки път изживявам ужас. Ето я Марийка в ужас. Ела бе, ужас е. Това си искаш и сега. Какво да си искаш, то може ли? Мама, може. Това е просто неистина. Това е страшно, че може и още. Това че ти пресичаш, да не гледаш и това, че да не пресичаш. Ми то пресичаш ти, бе, шуши. Абсолютно. Какво търсиш пътека, сетка? Те хората тук не търсят, само ние с тебе търсим. И сега... Сега бъдем от някакво улицата с кафет. Да. Симпатяжно местенце. Не се казва, нова сграда. Нов късмет. Ако Starbucks. Да, има ли под нашия хотел. Това е общо взето на 100 метра има два поне. Нещо има разни работи. Сидиш. Тука да не се окажа, че има по-хубави магазинчета отново. Абсолютно съм убеден. Да ти кажа. Добре, след като понакупихме някой и друг буклук от засварящия се мол, сега сме решили да хапнем от така наречената болнична супа. Хоспитал суп. Да. И това е доста далеч от хотела. Намира се на около 25 крачки.
Само че се оглеждаме. Ето го. Ние пристигнахме. Значи ето го заведението. То се казва... Не знам как се казва, аз си го чета като Тавук дюнер донеси, въпреки че никой дюнер не ти носи. Ай, виза. Абонирайте се за канала на Катамарана, така ни помагате. А с камбанката, вие определяте какво ще гледате. Аз ти предлагам някъде на там да се гледам. Хелло! Къде се гледам? Хайде тук, ако се гледам. Хайде тук, ако да. Да, седнахме вече вътре в заведението. Да, ще ви покажа малко атмосфера. И другото е да ви покажа самото меню, което гледахме. Аз изех болнична супа, която ще рече цеден пилешки бульон. Просто само това мога с водичка. В смисъл водичката отделно. И тук е Марийка, сега си разглежда някакви неща от менюто. А то какво има в това меню всъщност? Интересни неща. Некои са интересни. Ето сега има разни неща за подслаждане. Майки ти, какво си харесва от тези неща? Сутляш. Сутляш, което и тук си е сутляш. И фрешче. И се изкепих, че ще имам сутляш. Аз обичам сутляш. Да. И фреш. И както вече се разбрахме, чакаме си моята супичка. Току-що дойде на Мария сутляжа. И фреша. И фреша, сутляж. Който е умрял от стол. И фреша от хладилник. Добре, Мария вече установи, че сутляжа не е какво. Този в България. Може би ако го месиш, ако го разбъркаш всъщност, може би ще бъде по... Добре. И сега ще пристигне и моята сучка. Това е моя хоспитал суп. Не така. Самото заведение. Самото заведение като интериор мога да кажа, че определено доста ми допадна. Естествено персонала имаше и доста приятелско отношение. Тук всъщност въпросното бульонче е доста по-добро от това в болницата. В смисъл такъв, просто има вкус. Това беше повече вода. Е така. Здравейте, здравейте. Днеска ни е последния ден в хотела. Нали така? Днеска да, е последния ден. Утре ще си ходиме, кажи го. Утре ни взимат и заминаваме в хоспитал. Да. За последен преглед. Много е готвен, като се разбазиха камерата и... А, камера, да. Да, камера глупости говоря. Да, бе, да, бе, искаш карта, разбрахте. Ето. Хайде. То така те. Така, казахме, че днеска ни е последния ден, в който ще се разходиме. Сега ще минем от другата страна на хотела. Видиме така наречения Work Square и зад него, отвъд какво има. Само че, за разлика от Мария, мен не ми се ходи долу, ми се ходи горе. Да мога да си снимам от една страна. И да мога да ме блъскат колите по-малко от друга. Еге тия с нахалените моторетки. Значи за тия пичове
движение има правила, не. Между другото, нещо много интересно. Обърнете внимание, ние пичове се паркирали точно в средата на кръстовището. И при това това нещо е окей. Че се, това всъщност на фона ни е хотела. На хотела. Тук, вероятно, в рамките на само един квадратен километър има сигурно 100 ресторанта, от които половината не работеха. Другата половина бяха на пълни обороти и с изключително развити доставки. Това се вижда и от моторчетата за доставка. О, да, щях да забравя. С всяко кафе е Starbucks. Няма друго. И това беше кратко обиколка около хотела. А сега... Ще минем напреко през... Как се казваше този? Не. Айде си походим малко и отиваме в Junior Dunesi. Хапна една болнична супичка. Си да. Реч. Здравейте, банда. Днес всъщност е последния ден. Като стоя тук, справили сме си багажа, чакаме си трансфера да дойде. И от тук нататък пътя е следния. Отиваме при доктора, малко преглед, малко снимки и трябва да ни спазват на летището. А Мария ще снима по пътя на година, това ще се случи. Хайде, чао! Taking some video. Yes. Yes. Do you mind? No, it's okay. Okay, thank you. It's finished. Тук приключи. Минахме през последните прегледи и за следния път, който ще ни заведе до летището. Ще имаме няколко часа преди полета и така. А сега ще ви оставя с малко кадри от пътя до летището. Малка разходка и в самото летище. Летището наистина е гигантско. Особено когато пристигаш, ние пристигнахме на възможно най-далечния терминал, което какво ще рече, за до откацането, до излизането от самото летище, бяхме навъртели някъде около 10 000 крачки. Просто не си на огромно нещо. Ако трябва да съм честен, на излитане нещата са доста по-окей, в смисъл разстоянията са по-малки. Изключително добро впечатление прави и общия чек-ин. Значи за размерите на това летище и човек потока, който минава през него, успяхме да чекираме багаж, съм сигурен дали имаше и 15 на минути 20, в едно с проверката на паспортите, което също беше страхотно, тъй като вече бяхме и уморени и само чакахме да се приберем. Излишно е да казвам, че цените на летището са между 10 и 15 пъти по-високи от където и да било в Истанбул. Мога да дам пример. С кутия със сладки, която имах не повече от 10 на хапки, беше с цена от 25 и нагоре евро. Същото нещо в самия град може да се купи за 6, 5 евро, 7, зависи къде попаднете.
Нашето приключение в Истанбул приключи. Как ще се развият нещата за напред? Очаквайте продължение!